Заповядай. Благодаря. Драгоца. Преди време направих едно публично обещание. Ако някой ме препоръча за продажба на имот в Стара Загора и стигнем до сделка, ще му се отблагодаря с 500 евро от комисионната ми. Днес минахме нотариус и аз съм тук, за да си спазя обещанието. Злате, заповядай. Благодаря. Драгоца. Не е нужно да ги вадиш, можеш само да си ги прегледаш. Супер. Точно се. Много благодаря. Злати, аз много ти благодаря най-вече за доверието, което ми гласува и за прекрасните хора, на които ме препоръча. За мен беше истинско удоволствие да им продам имота. Казвам се и аз. И само ако ми позволиш едно бързо въпросче. Разбира се. Какво те накара да ме препоръчаш? И просто знам, че си просто знам, че сте един от най-добрите в този бранш и за това мисъл следя отдавна твоите изяви. Познаваме се от доста години и това е нещо, което Следиш ме в социалните мрежи и оттам прецени, че може да ми имаш доверие да свърша тази работа. и преди това се познаваме като цяло. В смисъл, Знаеш ме като човек. Да знам те като човек и почти цялата ти кариера като цяло. Добре, Злати, много ти благодаря още веднъж. Моля. Всичко добро и със здраве да си ги харчиш. Благодаря, благодаря и живи здрави си и успехи. Благодаря.